Добро утро, колеги! За всички зрители на канал 3, седмицата ще започне изключително здравословно. Намираме се в Александровска болница, а тук до мен е специалиста, който ще разкаже на финала на лятото. С началото на септември месец се увеличиха и пациентите при вас с различни болешки в гърба, така ли е, докторе? Така е, те са си почивали до сега. И сега се връщат на работните места и като започнат да се заседяват, почват болките. Ние обаче виждаме един макет на гръбначен стълб, а вие сега ще покажете къде са най-уязвимите места за различни заболявания гръбначни. Нека да покажем. Да. Ето това е целият гръбнак, това е таза, това е черепа. И най-много страдат най-подвижните области. Това са ломбалния отдел и нелия ни му викаме кръста. А това е шийния отдел. Те са най-подвижни, защото при тях дисковете, които са амортизьори на гръбнака, са най-дебели. И съответно най-раними. В шията и в кръста. Ето, в шията даже най-низките тук, виждате как са по-тесни от останалите, защото са увредени. Всяка шията е този област, тази, която най-много се движи. Кръста да, също. Да, и когато се застоят... Страдат. Да. По-добре стабилизирания гръден отдел и от гръдната клетка включително, по-малко страда. Така. И заради това обаче се налагат и различни упражнения да се правят, но преди това да ви попитам, може ли да се определи профила на хората, които идват при вас с такива оплаквания? Тоест, какво работят те? Така е, митове са, че работещите тежък физически труд всъщност са тези, които страдат от болка в гръбначен произход. На практика най-често в днешно време са седящо работещите, най-вече пред компютър. И това е защото ломбалния отдел е изключително натоварен по време на седящата позиция. Тя на практика е наведена напред. Има данни, че диска между 4 и 5 ломбален прешлен носи около 270 кг тежест при наведена напред поза пред компютъра. Шията по същия начин е фиксирана и много изискващо поддържането на една и съща поза. В същото време седенето и намаленото движение намаляват кръвообращението на тези структури и те преждевременно остаряват. Как обаче можем да си помогнем на работното място? Има ли някакви малки тайни, които сега може да споделите? Трябва да прекъснем тези фиксирани пози през определени периоди. Хубаво е човек, когато е пред компютъра, поне на всеки час да става, да се раздвижва, за да може кръвообращението да тръгне, да се променят позите, мускулатурата да проработи, да не е само едни определени мускули и нива на гръбнака да се натоварват за сметка на други. Сутрин, като седнем пред бюрото, е хубаво най-напред да се раздвижим. Много бавно напред, назад. Настрани, задържим в крайно положение, за да се опъне хубаво мускулатурата, обаче без резки, внезапни движения, които да водят до изпукване. Защото тези неща, когато са в прекалено голям обем, фактически представляват самоманипулиране, т.е. прерастяга се поддържащия апарат на гръбнака и той става все по-нестабилен. И може да го боли все повече. Така, и понеже наистина казвате, че не трябва да се правят резки упражнения, да, в офиса могат вероятно да се направят и други упражнения. Да, освен тези, когато човек стане два или три пъти през деня, може да направи едни много хубави упражнения, които стабилизират мускулатурата на врата и на гърба, защото като сме фиксирани пред компютъра, шията много се натоварва. Затова сега веднага отиваме при физиотерапевта. Те са много прости, да, много прости, отнемат покажа няколко минути. Няколко прости упражнения, обаче с много правилна техника изпълнени, биха довели до облекчение на гръбначния стълб, до здраве и спокойствие и до прекрасен работен ден. Сега веднага се насочваме към физиотерапевта и към пациента, който е тук, за да покажете и да обясните как правилно да се изпълнят това упражнение, за което говореше доктор Караджова. Ще ви го покажа. Прави се два или три пъти през деня в офиса.
Тогава сме най-обездвижени. Е хубаво да се сменя положението през 40 минути или през половин час. Ако седиме да станеме, ако сме стоящи да седнеме. А специално за горната част на гърба, това са упражненията. Подпираме се на стена, лактите са сгънати. От тук е леко изгърбване, опъване на лактите. Сега приближаване към стената, докато се съберат лопатките тук и обръщане на главата настрани. Ето, вдишваме, издишваме и главата се обръща на другата страна. Това са. Много лесничко изглежда. Сега обаче пациента е тук. Нека да видим и как се случват нещата. Тук под вашия вещ контрол, за да е абсолютно сигурно, че когато човек отиде в офиса и застане, няма да допусне никаква грешка. Ето това изглежда като така познатия готешки гръб. Напред главата и обръщаш настрани. Точно така. Айде пак поведем на ръцата. Това е на готешкия гръб, която може да се изпълни в офиса, на стената. По-малко е натоварването и е много ефективен, защото се включва и завъртането на главата, т.е. и шийния отдел. Това, за което говорихте вие, като първа гимнастика, влизане в работен режим. Ами, колеги, така, разделяме се от тук с пожелание на всички работещи за един ползотворен, за един здрав ден. Надявам се, че с тези техники, които показаха специалистите, това ще се случи. Към вас, колеги.